Рекорден брой участници, над 250, привлече детският пролетен открит турнир по шахмат "Дружба" в София. Надпреварата се провежда под патронажа на Столична община. Ваня Дерменджиева и Яна Андреева уловиха емоциите на събитието. Малко лесно беше. 2 пъти съм участвала на турнир. И сега за първи път си победител? Да. Защо ти харесва този спорт? Защото развива ума и прехнеш и таланта на игра. Докато в Пловдив европейските гросмайстори се борят за титлата на Стария континент, младите таланти се включиха в турнира "Дружба", чието начало е поставено преди 6 години. Тогава турнирът "Дружба Open" беше само проект на десетокласници от нашето училище. Госпожата по свят и личност им възложи задача да измислят проект, в който да привлекат и други столични училища. От 25 ученика преди 7 години днес има 250 участници. В този турнир участваха деца от всички столични клубове, както и от Варна, Добрич, Монтана и Радомир. Състезанието се проведе в 3 възрастови групи – от 1 до 4 клас, от 5 до 8 и за първи път имаше 50 деца от предучилищна възраст. Подкрепа също имаше от Столична община за групата предучилищна възраст, където един проект се проведе тази ранна пролет за включване на интелектуалните игри и спортове в предучилищна възраст в съответните детски градини и училища. Също така сериозна логистична подкрепа и с награди от дирекция "Превенция, интеграция, спорт, туризъм". Всички участници получиха сувенири, проведе се и томбола с награди, а за първите 5 в класирането в горните 2 възрастови групи имаше и парични награди, които дори конкурират наградния фонд на държавните първенства за мъже и жени. Мисля, че като цяло най-така добрият показател как е преминало състезанието са детските лица и детските емоции, настроение и състояние. Това, което забелязваме, че децата общо взето се забавляват, радостни са и най-добрите си взимат своето. Така емисията завършва. Останете с програмата на БНТ София.